Окей, нов сезон в Fortnite, хора. Разбрах, че вече нямаме билдене, разбрах, че вече някакви нови оръжия са добавили, върнали са някакви стари, премахали са някакви нови. Нямам търпение да видя първата ми игра е това за новия сезон. Та да, хора, ще кажа, че цъкаме и с най-редки скинове, може би в цялата игра, защото тези скинове, които имам аз, примерно. Е, този, айде! Е, този сложиме. Трети сезон, Battle Pass, каквото си говорим, това е сигурно от най-редки скинове в цялата игра, защото имаме първи сезон Battle Pass, сигурно, може би максимум 5 скина. Или там колкото са били. Втори сон Battle Pass, максимум 5 скина. Демек, този скин би трябвало да е в топ 20 на най-редките скинове в цялата игра. Нали не са завърнали пак някакви OG танци, само да се нериме тук. Не ми кажа, че пак са завърнали някакви OG танци, дето сега ще се нериме, че са ги завърнали. Не, нищо. Окей, окей, Supercell, т.е. Epic Games. Благодаря ви, че не връщате OG танци в играта. Добре бе, хора, къде са тия нови оръжия, които аз чух, че някакви нови. А! Абе, то верно е настроение. Ама чакайте, когато аз мислях, че някаква шега спа. Ама как така няма строене? И аз какво ще правя са? Е, това вече е нереалистично. А! Какви са тези червени и сини линии? Ами аз по принцип съм слаб, така че няма абсолютно никакви проблеми с това да си хода по земята, да си тичам и да... И да не билдя, защото аз буквално не мога да билдя. Не съм някакъв ето някакъв, нали, някакъв... Трайхардър дед. О, чакай. Проблема е с тия ботове, които ги имаме повечето, защото. Абе, знаете, че са тия камиони са много опиши, защото те не могат да билдят. И реално не могат да доджват някакви такива камиони. Чакай. Не, то те са навсякъде тези хора. Трябва да ги открия и да ги унищожа всичките до крак. Да ги избия до крак. Много ще е интерес сега без билдане, какво ще правят Fortnite, кидото, дето не могат да. Не могат без да сложат 15 000 стени. Буквално ти стрелнеш някоя Fortnite Kido и то ти построи 5 звезден хотел с безплатен Wi-Fi. Буквално това е описанието, най-точното описание, което мога да дам. И сами е много интересно какво ще прави Тарела. Ела ми Kido. Усещам го вече. Усещам могъществото, което имам. Ето го, там някъде, хора, ето го, усещам го. Той се хилва. Няма да го позволя. Чакай, не! Не! Умрях! Не, стрелни! Yes! Какво? Убихме се едновременно ли? Хора, това ми случва за първи път! Това ми случва за първи път в целия ми живот! Никога не съм се убивал с някой едновременно! Това е изключително рядко! Пишете долу в коментарите, случило ли се подобно нещо на вас? На мен, през всички тези зони, които съм играл с Fortnite, никога не ми се е случвало толкова рядко нещо! Никога наистина не ми се случва, хора! Пишете долу в коментарите, без да лъжите, обаче наистина, случило ли се подобно нещо на вас? Хора, това, което се случи, беше изключително рядко наистина. Признавам си, през целия ми живот подобно нещо наистина не ми се е случвало. Супер странно, хора, никой да няма какво е това долу, което се изкисва. Наистина нищо не съм виждал от новия сон. Е, това е снайпер, исках снайпер, получих снайпер. Време, те не могат да изходят стена, нали? Вече мога съвсем спокойно да си ги снайпвам. Само да кацне някъде. Опа, бам! 90 шилд, е това, е точно това ви говоря. Аз като ги кажа, че съм уникален снайпер, обаче сега как ще слезна от тук? Това може би не взема фол демидж, нали? Супер! Сега. Какво е това, бе? Това танк ли е? Защо има танкове в Fortnite? Ама аз го оцелих, това не ми го отчета, че съм го оцелил. Уоу, ноускоп! Не, няма да правим го. Не, искам да го ноускоп на човек. О, не, стрелни ме, брат! Брат, добре, какви си я глупиш сега? Кво случва? Кво е това? Бях гледал някъде, че май мога да се катер, искам само да го тествам това някакси. Бях гледал някакви рати, смисъл, дабо... Да! Това е готино! Еми, да, принципно... Прискам само да припомна при колко години като цъках в началото Fortnite-а. Изобщо не е имал такива подобни глупости. Слайдване. Чакай, добре, сега тия, за какво ме стрелят тия олигофрени? Сега ме кара да се бия с тях и какво? Чакай, ще умра, не! Ама хора, те ще ме убият. Аз не искам да умирам. Ако мога само да кажа. Аз искам да си отворя честовете, не може ли да си отворя честовете, нали? И да не се правя най-големите тарикати, защото те ще ме убият след малко. Ама аре да умреш, не мога да сложа. Хора, опитах се да сторя. И някой ме уби накрая. Някой се качи ли тук да си кажем здрасти, да се запознаем, да се чуем, да се видим как сме. Къде изчезнаха хората? Той чек според мен на тавана. И не иска... Ау, не, тук може би. По-скоро може би от тук. Ще го издебна. Добре, моля съм толкова слаб човек, как така го мислях? Важното е, че го убих. Това е най-същественото. Това е най-важното. Това също оръжие ли е? Каква разликата? Всъщност това
Вижте, има някаква разлика. Combat SMG. Каква е разликата между тези оръжия сега? Inspect. 21 damage. А това колко... Аре бе, човек, как се отваряш това? 17, значи дропваме и това, използваме това, решено е. Ще взема това, ще взема medkit и помпата. Ще си запазя, понеже обичам да игра повече с помпа, отколкото с тактика. Воу, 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 воу! Какво се случва? Термал! Хора, това е термал! Термал, какво се водиш това? Термал с колпта сала райфа, воу! Окей, това е добре, това е старо оръжие. Някакво оръжие, което всичките ми хора, с които съм играл, се кефили на него. И много се кефих като го вземат. Обаче аз някакво не му се кефих на това оръжие много, много. Мисля, OP е де-факто, като ако трябва да бъдем честни, обаче някакси... Де да знам, брат, не ме кефих мене това оръжие. Пишете долу, кога кефили би това термал с холп, не знам си какво. Чакай бе, чакай бе, танка ще ме гръмне тук, стой сега. Стой сега. Стой сега. Чек, не мога да си построя на стена, това е много странно. Чувствам се много странно в момента. Къде си е, пич? Той някъде тук. Сещам го. Надушвам го. Ето го! Унищожене! Просто унищожене! Това е, знаете, че ако сложа този скин, всичко ще се оправи, ще стана бог на Fortnite. Това е! Няма просто как някой да ме убие вече. Вече съм просто... Никой не мога да ме унищожи. Развивате ли ме? А! Това беше... Хора! Аз го оцелих! Признайте си! Това беше хедшот! Това беше абсолютно чист хедшот! Даре вече, аз не мога да стъковам. Не мога да атакувам таковата. Аре сега. О, воу, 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 воу. Чил! Чакай бе, чакай бе, чакай, ела тук те гръмна. Аре бе, това няма ли да умира? Ааа, може го, добре. През колата го клапнахме. Супер. Сега не мога да сложа такъв покрив и то танкът ми влезе тук вътре. Ми скочи вътре в гаража и всичко приключва за мен, защото... Дори, за какво добавиха танкове? Че това да не ти е... Това да не ти е GTA, бе, човек. Това не ти е, де да знам, това е много несериозно. Какво добавят такива неща в играта? Преди нямаше коли. Преди коли нямаше дори. Нищо нямаше. Духа хеликоптери, почнаха ми добавят самолети, танкове. Какво още остана да ми добавите? Какво още ще добавите? Летящи чини почна остана. Искате ли летящи чини в Fortnite? Аз искам вече. И да летим в космоса с летящи чини. Какво ще кажете? Какво ще кажете? А какво ще кажете да върнете стария мап? И най-сетне играта отново да е фън. Да си върнат старите оръжия, най-вече Скара, понеже на мен Скара ми е най-любимото оръжие в цялата игра. И буквално ми беше толкова готино това оръжие да го цъкам, обаче те го премах, защото са гадняри и искат да ни е гадно и на нас. И сега е супер тъп, защото... О, брат, аз го оцелих. Сега, каквото си говорим от... Моля. Моля! Какво беше това, че аз дори не успях да се мръдна? Хора! Аз дори не успях да помръдна и вече бях умрял, а бях на 200 shield. Какво се случи? Дори не разбрах, хора, разбирате, че аз преди да разбера какво се случи, умрях. Скандално! Не очаквах, че като тръгна да записвам видео и стане нещо толкова рядко. Идеята на видеото беше да игра с най-редките скинове, които имам. Пък какво стана за нещо супер рядко се случи и се убихме с някакъв човек едновременно, наистина единственият път, който ми се случило това е с граната. Но с граната е лесно, на всеки му се случило. Но с оръжие не вижда, че на всеки му се случило. Така че ако искате още видео на Fortnite, хора, палец нагоре, абонирайте се наистина за канала. Ако се абонирате за канала, наистина ще сте много готини хора и много ще се кефа. Така че абонирайте се просто, така че да, хора, това е с това видео. Аз бях Ванес Лав, отвиждане и до следващия път. We are nothing more than dust.